Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 17 април, сряда. В началото поглед и към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Пети ден проблеми с питейната вода в село Старчево. Каква е причината? За ситуацията с моста при село Рибник и моста при село Тополница говорим с народният представител от Петрич, инженер Костадин Стойков. Спецакция по граничните пунктове срещу контрабандата. Отвори за посетители обект Античен град Хераклея Синтика след приключването на дейностите по проект на общината. Пленер живопис и изложба подредиха в Сандански, включиха се художници от цялата страна. Сандански ще бъде домакин на държавно лично отборно първенство по борба. Проблем с лагер на една от помпите, подаваща питейна вода за село Старчево, и днес наложи намесата на екипите на Петричкото водно дружество. Нестабилна по отношение на водоподаването остава ситуацията за селото от събота насам. По мнението на кмета на Старчево Георги Кузманов, за трайното решаване на проблема с питейната вода е наложително закупуването на нова помпа от една страна, а от друга подмяната на 1 км водопровод. Неволи по отношение на водоснабдяването изтърпяват пети ден жителите на село Старчево. Причината идва от проблеми при помпите, които подават вода към селото. Заради това и кметът Георги Кузманов трети ден е с екипите на ВИК дружеството на място при аварирало съоръжение. Всичко започна през миналата седмица, тъй като така увеличиха се температурите и малко увеличи се доста консумацията на питейна вода. И трябваше да направим едно нещо, да сменим помпата, тъй като тук в помпената станция имаме две помпи. Едната, която качваше около 5-5 литра и половина в секунда, която беше недостатъчно на този етап. И трябваше да турим, да се монтира и новата помпа. Той не е нова помпа, но мисълта ми е помпата, която качва 8-9 литра в секунда, която задоволява абсолютно, нали, Старчо в този момент. Само че вчера се монтира помпата, пусна се и час и половина, явно самия престой на помпата доста време неработеща, доведе до това нещо, лагер да блокира, и в момента сменяме лагер. Цялото ли село беше засегнато или определени улици? Цялото село, тъй като това е централно захранване и от тук. Значи в момента селото без вода. Няма активен летен сезон. Как поглеждате и с колко притеснения към летните месеци, щом от сега започнаха тези проблеми? Сега имаме две неща, които трябва да свършим. Явно ще трябва ВИК така скоропостижно да поръчи нова помпа. Тъй като тръгват ремонтите по тая, това означава, че дебита на тая помпа ще намалява от тук нататък. И другото нещо, което е, така имам уверението с управителя на ВИК, да направим едно общо писмо, искане от общината, да ни бъдат отпуснати 50 000 лева за закупуване на тръби, полиетиленови тръби на 16 атмосфери на лягане да издържат, които да сменим около 1 км трасе, което също е проблемно. А лятния сезон дори нова помпа да работи, когато има проблем по трасето, нали, има аварии, това означава, че моментално ще се отразява на водоподаването в селото. Колко литра в секунда са нужни, за да се захрани без проблеми село Старчево, включително обаче и в летните месеци? Ми говорим по принцип от април до септември месец, 8 литра в секунда са предостатъчни селото да няма проблем, а това нещо тия помпи го подсигуряват, стига да няма аварии по самите помпи и аварии по трасето. Сега сте тук на една от помпените станции, дават ли уверение служителите на ВИК, че поне вода ще потече до края на деня? Надявам се, но не мога да кажа окончателно, тъй като два дни тук постоянно сме тук. Два дни сме, понеделник, вторник, днеска и сряда, сме постоянно тук, работи се, дано така както се казва, да имаме малко шанс в цялата история. Трасето, което е наложително да се подмени с нови тръби, започва от стара станция на напоителни системи и свършва при стадиона на село Старчево. Строено е през 90-те години на миналия век, припомня кметът на селото Георги Кузманов. Питане до Агенция Пътна инфраструктура и Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще внесе до края на тази седмица народният представител от Петрич, инженер Костадин Стойков. Поводът за питането е действащата все още забрана за преминаването на тежкотоварни моторни превозни средства над 12 тона по моста при село Рибник. В питането ще бъде включен и моста край село Тополница, чийто ремонт предстои. Много е важно точно този мост да не бъде затварян по време на ремонтни дейности, коментира в отговор на наш въпрос депутатът Костадин Стойков.
и след приключване на ремонтните дейности, преминаването на тежкотоварни автомобили над 12 тона през моста при село Рибник е забранено. Няма яснота кога ситуацията ще се промени, но е факт негодуванието и на превозвачите, отнесено и до депутата Костадин Стойков. По този повод той се ангажира с питане до отговорните институции още до края на седмицата. Обект на внимание при това сериозно е и предстоящият ремонт на моста до село Тополница, който ако бъде затворен за периода на строителните дейности, ще ощети няколко петрички села. Още през тази седмица сме подготвили и ще входираме въпрос, който ще бъде адресиран едновременно до Агенция Пътна инфраструктура и до Министерство на регионалното развитие, каква е действителната ситуация с моста при село Рибник. Тъй като там се извършваха строително-монтажни дейности, но както всички знаем, в момента продължава да има ограничение за придвижване на автомобили над 12 тона. Това е неудобство, което създава на всички превозвачи от нашата община и доколкото знам, загубите ежемесечно възлизат на десетки хиляди левове. Това нещо трябва да бъде преустановено и ще направим всичко по силите си, като съответно, освен въпроса, ще проведем и среща с новия регионален министър, който се надяваме, че прояви разбиране, така че ситуацията с моста на Рибник да бъде решена в възможно най-кратък срок. Да, появи се информация в публичното пространство за изготвен проект за друг мост, който се намира в обхвата на Петричка община, този при село Тополница. Има ли вариант, при който да се стигне до неговото затваряне, което ще откъсне много петрички села от административния център? Значи, по отношение на моста на село Тополница, както всички вече разбрахме, е изготвен работен проект, въз основа на което предстои укрепване на самото мостово съоръжение. Проведахме редица разговори и с Агенция Пътна инфраструктура и с Министерство на регионалното развитие. Отново подчертавам, че организираме среща с новия министър или съответно неговия зам министър, като ще настояваме моста на село Тополница да не бъде затварян, да се избегнат неудобствата, които имахме при ремонта и затварянето на моста на село Рибник. Моста е изключително важен за нашата община, особено с настъпващия летен сезон. Така че нашия ангажимент е да направим всичко по силите си този мост да не бъде затварян, да не бъдат налагани никакви ограничения по отношение на придвижването на моторни превозни средства. Така че жителите на община Петрич могат да бъдат спокойни, че моста няма да бъде затворен. Строително-монтажните дейности ще бъдат извършени по начин, който да не възпрепятства нормалното придвижване на моторни превозни средства по даденото съоръжение. Има ли яснота кога ще започне този ремонт или към момента не? Въпрос на време. Всичко зависи вече от фирмата изпълнител. Според мен ще чакат нивото на реката да падне, така че да създадат по-добри условия за извършване на съответните укрепителни и строително-монтажни работи. МВР, ГДБОП, Агенция Митници и НАП в спецакция срещу контрабандата по граничните пунктове на територията на цялата страна. Акцията е за недопускане на преминаването на недекларирани стоки, без да бъдат платени дължимите такси и данъци. Няколко институции започнаха спецакция на граничните пунктове в страната, съобщават от МВР. Действията се осъществяват от служители на гранична полиция, Главна дирекция борба с организираната престъпност, Агенция Митници и Национална агенция за приходите. Извършва се контрол по създадената организация на работа за нормален пропусквателен режим, чрез разчет на силите и средствата, провеждане на ротация на служителите, работещи в рискови за корупцията зони или изпълняващи рискови за корупцията дейности. Задачата им е недопускането на преминаване на недекларирани стоки, без да им бъдат платени дължимите митнически такси и данъци. Смесените екипи контролират и реда за проверките на преминаващите през граничните пунктове хора и превозни средства в рамките на превенцията на корупционните практики и злоупотреба със служебното положение. Проверяващите провеждат вторични беседи с преминалите през митническа и гранична проверка пътници за установяване на евентуални проблеми и инциденти, възникнали при преминаването им през страната. Операцията се реализира по разпореждане на служебния министър на вътрешните работи Калин Стоянов, съгласувано с Министерството на финансите. Заложената цел е засилено противодействие на контрабандата и други престъпления през държавната граница.
Отворен за посетители вече е обект Античен град Хераклея Синтика в местността Рупите край Петрич. Това стана възможно след като приключиха дейностите от първият етап на проекта, който изпълнява община Петрич за реставрация, консервация, социализация, популяризиране и опазването на археологическия обект. Безопасност, достъпна туристическа среда, консервирани артефакти, богата експозиция на открито, площадки за наблюдение и функционален посетителски център в обект Античен град Хераклея Синтика. Това са част от резултатите след изпълнението на първият етап от проекта на община Петрич, реставрация, консервация, опазване, популяризиране и развитие на археологически обект Античен град Хераклея Синтика и прилежащи некрополи по оперативна програма Региони в растеж. Много неща се промениха, те са видими за всеки, който е тук на обекта. Последната една година се промениха страшно много неща от гледна точка на инфраструктура, от гледна точка на консервация, най-важното нещо за този проект. И това, което и вие споменахте, че обектът вече е отворен. Първи етап приключи, приключихме с основните дейности по консервацията и реставрацията, с изграждането на тази достъпна туристическа инфраструктура и така подбудени от желанието на хората, които наистина през цялото време, докато обектът беше затворен. Те идваха, питаха, бяха с изключително нетърпение всичко това да бъде по-бързо достъпно за тях. И направихме едно така символично отваряне на обекта. Предстои, разбира се, да направим и официално откриване, но хората, които идват тук и които постоянно задават въпроси и кога може да видим всичко това, пред тях сме длъжни и така отворихме за посещение. Всички структури, които вече са консервирани, могат да бъдат видяни. Остават ни много малко довършителни неща от гледна точка на информационната обезпеченост. Така че вече официално може всеки желаещ да дойде и да види какво е свършено последната година. Има много различни акценти, много е богата експозицията тук на открито. Както вие казахте, вече е запазена. Нещото, което впечатлява. Много са нещата, просто които впечатляват, но лично за вас като човек, който е ръководител на този проект, основното, което се изпълни и което така ще бъде видимо, обозримо за самия посетител. За самия посетител най-важното, че всички структури, всичко, което е ценно, интересно и важно, е достъпно. Осигурихме наблюдателни площадки, осигурихме достъпна среда, нещо, което е наистина много важно, защото обекта ни беше недостъпен за хора в неравностойно положение, за хора трудно подвижни, за майки с деца, възрастни хора. Това за мен е един от основните акценти, за това, че всеки вече може да дойде и да стигне до определена част, разбира се, на античния град. Другото много важно нещо, всъщност основното от научна гледна точка, е консервацията на всички тези структури и възможността от тук насетне да продължат археологическите разкопки и да се разкрият новите участия от Хераклея Синтика. Новите интересни истории, всъщност новите хераклейци разказват много нови истории. По този начин ние правим обекта много достъпен, много атрактивен и така се надяваме да провокираме желанието и на посетителите, и на най-малките, на всеки, който е дошъл, да провокираме желанието им за това да научат повече за Хераклея Синтика, да прочитат повече за Хераклея Синтика и всъщност тази достъпна и социализирана научна част да бъде повод те да се връщат отново и отново тук и да имат интерес към обекта ни. Другото ни важно, ново и много осезаемо различно е модерния ни посетителски център. В този център спокойно може да се провеждат вече беседи, може да се закупуват сувенири, може да се получи едно културно обслужване на всички посетители. Имаме информация, която вече е и малко по-различна. Дигитални постановки, които представяме, VR-очила, които могат посетителите ни да използват тук на място и още няколко изненади, които предстоят. Изпълнението на проекта ще помогне за запазването на разкритото по време на проучванията на екипа на професор доктор Людмил Вагалински. Припомняме, че теренните разкопки започнаха още през 2007 година. Към днешна дата този обект стои вече стабилно на туристическата карта на Югозападна България, а и не само. Изложба на творби от пленер по живопис беше подредена в град Сандански. Участие в пленера записаха над 10 творци, които дойдоха от различни райони на страната. Този пленер се провежда от 2015 година насам, но след кратко прекъсване заради COVID-пандемията беше възобновен сега. Община Сандански и Клуба по литература, изкуство и култура организираха пленер по живопис през миналата седмица. Вчера в художествената галерия в Дома на културата бе организирана и изложба с творбите, които художници са нарисували по време на пленера. Ежегоден пленер, който събираме художници. Сега имаме и от чужбина,
Принципно са художници от България, които ги събираме да рисуват и някои от нещата остават за общината, като за фонда, който тук е самата галерия. Другите се прибират и така. Като цяло беше много творческа обстановката, затова има много картини. Участие в пленера тази година са взели 12 художници от цялата страна. Всеки един от тях е събрал своите впечатления и емоции от града и обстановката в картините си. Първо искам да кажа, че това цялото събитие е едно много приятно преживяване за мен. Аз живея от 30 и няколко години извън България. Обаче имам още колеги и приятели, които поддържам връзка и разбира се благодаря за тая възможност на общината, на госпожа Иляна Тошева и на Цветан, разбира се. Тази серия беше една такова спонтанна реакция на тези форми дърветата, които видях в парка, разбира се, моята интерпретация. Също така имах възможност да опитам и друга техника. И цялото това преживяване за мен е едно от нещата, които ще отнеса от този мой престой в България. 4 картини, от които една представлява стара българска къща, старо българско село, отново българско село и естествено тук най-известната Мелник с неговите скали. Ами в моите картини основното е колорита. Бях много впечатлена от всичко разцъфнало във вашия град. Много ме грабна и реших да го карам в картините си. Ами при мен е много подобно. Пролета, цвета, това е основата на работата. И за първи път ли участвате в пленера? Да, за първи път. За първа година, да. С какви емоции ще го запомните? Не искаме да си тръгваме. Да, много хубав град, прекрасна атмосфера и всичко е супер. От Сандански съм родена, но сега живея в София. И съм много-много впечатлена от приятелския кръг тук в Сандански и този артистичен кръг, който се събрахме в момента. Групата бяхме и преди 5 години заедно с голяма част от хората. Вие сами виждате колко красиви са работите, които представяме. Да не говорим за приятелските взаимоотношения, за базата, разбира се. Тя ме вдъхнови да направя водата и отраженията. Отражения се казват моите работи. И дъщеря ми също, Мина Цветанова, нали, прави тези прекрасни цветове в лила. И съм много щастлива, че присъствам за пореден път на този пленер. Своите поздравления за красивите картини на художниците отправиха кметът на община Сандански Атанас Стоянов и председателят на Клуб Лик Илина Отенс, които им пожелаха винаги да творят със желание и да намират лесно своето вдъхновение. Началото на ежегодните пленери се поставя през 2015 година, но през пандемията са били прекъснати. Тази година бе първото издание на пленера след това прекъсване. Събитието завърши с изпълнение на цигулка на Марио Василев. Официално днес в заседателната зала на община Петрич ръководството на Общински футболен клуб Беласица представи новият наставник на мъжкия тим. Той наследява на поста Светлан Кондев. Вижте. Даниел Моралес поема мъжкият отбор на ОФК Беласица Петрич. Решението е на футболното ръководство, беше обявено днес. Преценихме, че е време. Имаме 6 мача, 6 финала за нас, допълни Герасим Заков. По думите му досега, Бела страда не толкова от качества на играта, а от липсата на точки. Така преценихме, че момента е дошъл, за да се разделиме с Светлан Кондев, който изпълняваше ролята на старши тренер преди това.
Така че до края ни остават 6 мача, 6 финала за нас и ние сме длъжни да спечелиме толкова точки, колкото са нужни, за да останем в Б група. Оттам нататък, като приключи сезона, ще седнем, ще си направим анализите и план за следващата година. Вече ще излезем с план какво търсим и какво ще се очаква от отбора през следващия сезон. Новият наставник на Беласица Петрич Даниел Морале се взел бързо решението да застане начело на отбора. Наясно е със случващото се във втора професионална лига, идва с заявка да осигури спокойствие още преди края на първенството. Тези момчета да разберат за какво става на въпрос, да се знае къде е уважени отношения към клуба, където им дават да се хранят семейство. Тук тази емблема дава възможност всеки един състезател да си доказва, да си намери един добър бъдеще. Но бъдеще няма го бъдеще, ти имаш настояще. И да постигнеш нещо в бъдеще, трябва сега да си работиш. Трябва сега да си доказваш. И хора, които нямаш емблема, не може да постигаш нищо, защото означава, че е без работа. С моя помощ и няма много какво и да се промени толкова, защото имаме 40 дена, не е повече от това, 6 мача и това е пълна концентрация и пълна професионализъм до края на първенство, за да може да сме спокойни даже преди края на първенство. Моята идея е да сме вече преди края, да сме по-спокойни и да се стискаме ръце, нали, с Заков, с кмета, който много ни подкрепа за свършената работа. Мисля, че това е целта, по която аз идвам насам. Ако не бях вярвал в това нещо, няма да си фана за тази работа. Също днес новият старши треньор на ОФК Беласица Петрич беше представен на отбора. От утре Сандански ще домакинства на държавно лично отборно първенство по борба. Отбори от цялата страна ще участват в надпреварите на тъпиха. Каква е организацията преди първенството? Ще научим от домакините от клуба Биреал град Сандански. Говори пред телевизия Запад треньорът Кирил Ханджийски. Сандански ще бъде домакин на държавния личен отборен шампионат за момчета в класическата и свободна борба от днес до 21 април. Техническата конференция, жребият, кантарите, борбата и финалите ще се проведат в спортната зала на града. Домакинството на Сандански за този шампионат е за трета поредна година. Подготовката на тепиха и шампионата продължиха и днес, а ето и повече от треньора Кирил Ханджийски. Традиционно вече за поредна година провеждаме, взимаме домакинство на републикански шампионат и в рамките на този шампионат ще се състезават в двата стила. Класическа борба, свободна, започваме утре с класическата борба. По регламент в тази възраст състезанието се състои в два дни. Първия ден квалификации, втория ден са репесажи и финали. Значи четвъртък и петък класическата борба, събота и неделя, свободната. Съобразено е с това, че традиционно в нашия регион се развива свободната борба и затова се провежда в събота и неделя свободния стил, за да може малко повече любители и зрители да дойдат и да гледат своите любимци. Очакваме и в двата стила не по-малко от 300 деца. По заявки почти са изпълнени и ще има сериозни борби. Коя е възрастовата група, която ще вземе участие? 13-15 години. U15, още така е, нали, в световния календар, така е записано U15, но ние си я знаем възраст на момчета. За участието си в шампионата състезателите се подготвят целогодишно. Това каза още Кирил Ханджийски, чието състезатели от спортен клуб по борба Биреал също ще вземат участие. Целенасочено в предсъстезателния период има определен вид тренировки, базови тренировки са друг тип тренировки, но целогодишно. Не мога да кажем, че едни тренировки са по-важни. Защото едните касаят другите. В смисъл, когато направиш добра базова подготовка, предсъстезателните са с по-високо ниво,
и резултатите не закъсняват. И в обратния ред на мисли, когато пропускаш базовата, влизаш в предсъстезателния, нивото ти е ниско. Друго нещо, което е натяга се самите състезатели да наваксат и се получават много травми. И едно такова негативно натрупване изважда голяма част от тях от играта, така се израза. Но цялогодишно и в по-дълъг период от време разсъждаваме. Не гледаме година за година, гледаме да изграждаме наши състезатели добре физически, да се развиват хармонично, да разбират борбата като борба, като хватки, като стилове, като тактики, да осмислят всичко това, за да разбират и нашето, как да кажа, това, че ние сме толкова взискателни като тях. Процесът е постоянен. Подготовката, това, което ще видят в рамките на състезанието от нашите състезатели, е ниво, което е направено последните 4-5 години. Не е резултат от, да речем, от предсъстезателната подготовка. Колко момчета ще вземат участие от местния клуб Биреал? 9 сме заявили. На предишния шампионат бяха 10, но за съжаление от децата се чупи ръката по време на тренировка. 9 състезатели. На предишния шампионат, който се проведе в град Сливен, от тези 9 състезател, 8 играха финал. Доста добро постижение. Състезанието ще бъде предавано на живо в YouTube канала на Българска федерация по борба. Техническата конференция и жребият се проведоха днес в 17 часа, а от утре в 8 часа започват кантарите и началото на шампионата в категория класически стил в дните 18 и 19 април и 20 и 21 април в свободен стил. Остана сега да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната ни през следващите 4 дни. Четвъртък ще бъде по-хладно, с минимални температури от 4 до 9 градуса и дневни от 10 до 16 градуса, само в крайните югоизточни и южни райони до 19-20 градуса. Дъжд ще превалява в южните и източни райони, а по високите части на планините преваляванията ще бъдат от сняг, ще бъде и ветровито с умерен и силен западен вятър. Петък ще бъде хладно, сутрин с температури от 1 до 6 градуса, а през деня от 12 до 18 градуса. Облачността ще бъде променлива, дъжд ще превали около планините на юг. Вятърът ще отслабне и ще бъде слаб от запад. В събота облачността ще остане по-често значителна, с времени разкъсвания и намаления. Температурите ще бъдат без промяна. В неделя ще остане хладно и по-често облачно, с превалявания от дъжд, главно над южните и източни райони. Отново ще се появи вятър от северо-запад. Минималните температури ще бъдат от 2 до 7 градуса, а дневните без промяна, предимно от 13 до 18 градуса. Така в събития видяхме по-важното от днешния 17 април. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петри Чисандански ни очаквайте отново утре.